Значение е огромно, тъй като България в периода от преговорния период с Европейския съюз до ден днешен и от прехода от тоталитарно общество към демократично натрупа доста опит, който вече ние можем да предадем тук на Балканите. Натрупахме и добър, и печален опит. Кажемо, добре, но значи е наше изкуство, кое имамо нашим улазком и в Европску унију и прелазком из тоталитарного режима у демократски режим. Ово што смо до сада натрупали е од огромне користи и мислим да ми имамо могућности то да пренесемо и у Србију. Смисъл на това партньорство, ако може Сърбия, от партньорство е, ако може Сърбия да пропусне печалния български опит и да вземе само добрия. Негативно изкуство, каже и да пренесе само позитивно изкуство. В тоталитарните или посттоталитарни общества, през които ние преминаваме все още като чили, беше трудно и е трудно хората да осмислят, че основната инициатива и воля за промяна идва от тях самите, а не от тези, които са излъчили в местна и национална власт. Гражданското участие. Прелаз кој смо имали из тоталитарног у демократски систем е оно што није добро да се само говори да се преноси на папир, него да је иницијатива и самог друштва да схвати то и да подржи оно што е битно управо за ту сарадњу. Гражданите да разберат, че чрез гражданското участие и тяхните местни иницијативи могат да влијаат при формирането на политики. Да граѓани со своји локални иницијативи, граѓански иницијативи, могу да утичу на локална политика. Това е възможност, която е отвъд контрола, който те извършват при местни избори, избирането на кмет и общински съвет. И то са могущности, каже, кои он мог да контролиш само самом процесу, каже, у самой локалной власти. Това е смисъл на гражданското участие на местно ниво. И то е смисъл учеща локално друштво да утичи на локална власт. И тъй като тук на Балканите ние имаме много опит с това. И пощо ми овде на Балкана не имаме много изкуство на това. Сме написали много закони, които да дават тази възможност да я гарантират. Да, написали сме много закона, които да дадат такова възможност и да гарантират. Всички мислят, че многото закони са повод за гордост и за това. И сви мислят, каже, да е пълно закона разлог за гордост за това. А те по-скоро идват да обезпечат възможността ние да упражняваме тези права. А они пред свега долу се каже да могат да дай основу, каже да остворим та права. По-развитите демократични общества не минали през пъти, който ние сме извървяли в България и в Сърбия. Земли, кои са демократични от нас, са они промена, с които трябва да прочим у них заедно с Сърбия. Имат много по-малко закони и много повече добри практики. Имаю далеко мање закона, а далеко више добрих практики. Това е.